И сега при мен, уважаеми зрители, е господин Борислав Кьосев. Добър вечер. Добре дошли. Политическа партия, Българско национално обединение. Вие сте водач на листата в 10-ти многомандатен избирателен район, град Кюстендил и 25-ти МИР тук в столицата. Кюстендил, така ви е дал много, господин Кьосев, и затова вие не го забравяте. Аз съм роден в село Баланово, Дупнишка, околе Кюстендилски окръг на времето. И в Кюстендил започне да играя волейбол. Там и завърших училище, завърших електротехникума. Града, който и сега като говоря за този град, го чувствам много близък. Град, в който ми е дал първите стъпки в волейбола, и в живота. И ме е напъствал. И треньорите, и хората, които там са ми помогнали. Така че аз смятам, че е мой дълг и мой задължение, ако се умея да направя нещо за този град и въобще за целия окръг, защото Дупница и Кюстендил са свързани с мене. Както пише във вашата програма, БНО е партията, която разчита на българските традиции, на духовността, на интелекта на всеки един от нас. Този месец и в предишните избори и сега, срещата ми с хората ми така ми дадоха една надежда, че все пак има някаква светлина в тунела, защото на предишните избори почти във всички села се срещна с хората, да се видиме, да се опознаеме, да разбера проблемите на всеки един. Мисля, че в провинцията все още е едно страхопочитание. Там е повече кметовете управляват. И каквото каже кмета, това се случва в... Нали според Конституция всички сме равни пред закони, пред всичко? Да, според Конституцията и според морала трябва да бъдем равни. Но мисля, че в реалността няма равни, защото аз винаги съм казал, че като отидеш в гората, две еднакви дървета няма. Така че и в живота смятам, че не сме равни. А пък и ситуацията, и системата, която е в момента в България, не ти дава възможност да се бориш за някакво равенство. Сега някой те натиска, дали е кадърен или не кадърен, той те натиска. И това се вижда в момента в очите на хората и начина по който живеем. След като сте се срещнали с толкова много хора, кои са основните сектори според вас, които трябва да бъдат променени, за да работят за обикновения човек? Това в моя район и там, де съм израснал, земеделието е основен фактор. Знаеме много добре за прословите черешови градини в Кюстендил, ябълковите, които давах един поминък на хората и живееха с едно спокойствие. Сега виждаме, че доста от нещата вече са изорани, махнати, търсят се други альтернативи. Тец Боба отдолу, проблема го знаеме с замърсяването на въздуха и най-вече, че спорта в Кюстендил може да се развие туризма. Там има минерална вода. Още римляните на времето са се лекували, а ние не успяваме... Прословутите кюстендилски минерални бани. Така, това е едно голямо перо в организацията, която трябва да се направи в Кюстендил, за да може този град да се върне както и на времето. Да има бално лечение, да идват хора от чужбина. Виждаме се Парева баня, която също имат минерални води, как успяха правилното ръководене да се направи един град, с който туристите са там. Не ви ли се струва, че ние пропуснахме онзи момент, в който трябваше да изработим един закон за лустрацията, за да могат наистина и парламента, и структурите държавните да бъдат изчистени по някакъв начин? Не успяхме, уж се повдигна този въпрос още на времето. Няколко пъти, както вие казвате, но все пак все още има хора, които управляват от старите структури и затова е положението, според мен, е такова в момента, защото все още има държавна сигурност, която стои в сянка и дърпа конците. Трябваше, както вие казахте, трябваше да се направи така, че който е навън. Но пък аз смятам, че има хора много достойни от тези структури, които са били в помощ на държавата, не са били
в ущърб. Да. Така че наистина, тези трябваше да се поизмислят нещата. Той е опасно нещата. Да ни се така изроди в политически именно. Репресии и гонки. Ми имаше такива начинки в началото, но сега мисля, че всички се поотложиха нещата, така че все пак има нещо. Понеже споменахте черешовите и ябълковите градини, не е ли крайно време и бихте ли съдействали, ако влезете в парламента, да се изработи един закон за българските производители? Закон, който да ги защитава? Да, това е задължително. Мисля, че в срещите, които го направи в Кюстендилски окръг, има такава организация, която да защитава производителите, за да може ценово да ги защитава, да не бъдат изнудвани от прекупвачи. Да. Но това, което ми казаха, че не работи както трябва да работи, както работи на Запад тези неща, да се знаят цена и да се изкупва от държавата или от частни производители. Да. Това е един от големите проблеми на земеделието. Той трябва да се защити и малкия, и средния именно, бизнес, малки и средния защото бизнес. Той е двигател на живота в такива населени места, за които говорим по-малките. Абсолютно, абсолютно сте прав, защото малкия и средния бизнес, това дава възможност хората да се хранат. Да се хранят семействата, децата. А ние в момента мисля, че е унищожен, защото аз също се занимавам с малък или среден бизнес. Работата в момента то е... То се тръгва от малкия, средния и големия, нали знаете? И спорта, и трябва да търсим реализация. Но казвам, че много е трудно да работиш. И законите, и сад тази пандемия, която ни натиска от всякъде, не само в спорта, да. А и в живота, и в работата, не дава възможност да човек да се разгърне и да покаже това, което ли? Може. На мен ми се струва, че сега в следващия парламент трябва да се наблегне на спорта, защото с това дистанционно обучение, даже с тази работа от къщи, home office, хората се обездвижват. А като че ли няма никакви мерки, които да решат този проблем? Абсолютно точно казано, защото в момента нашето поколение, бъдещето, което трябва да ни управлява, в момента е обездвижено. Да. Стои вкъщи. Вие бяхте, нека да кажем, от най-така големите български волейболисти, не само да. Нас и в чужбина, да ни разказваме биография. Предния път я разказахме. Доста дълга биографията, да. Но най-силно от тази биография е това, че бях поканен лично от папа Йоан Павел II на аудиенция, заедно с Христо Стоичков, което с всички титли, които ги имам, и които съм дал всичко и 14 години в национални отбори за България. Това е за мен е най-моралната титла, която имам. Но да се върнем на въпроса, който ми зададохте. Да, трябва спорта да се развива. Трябва децата да влезат в спортните зали. Но виждаме как ги затварят в момента. Да. Това е проблем. Аз мисля, че... Ако това продължи 4-5 години, докъде ще надобере? Ние ставаме едни лентяи, едни мекотели и тези... Като не спортуваш, не ти работи и мозъка, не ти работи тялото. Ще заприличаме на някои нации, където децата са абсолютно вече по 50-60 пълнички, 100 кила. Да. И мързеливи. Това ще се отрази въобще и на интелекта, и на работата, и на бизнеса, на всичко. Добре, кой има интерес да е така? Защото вие видяхте какво се случи с българския футбол напоследък. А то не е само с футбола. Няма ги школите, няма ги местата, където да бъдат открити таланти в тази област. Няма пари, държавата абдикирала. Няма пари. Един спорт се прави с пари. Как да пари. Няма? Видяхте, строим магистрали. Магистрали може да строим, но да. Там не може да ритаме топки, не може да играеме волейбол, не може да играеме хамбал, баскетбол. Не, казвам го по друг повод, да, как се разпределили парите. Да. Именно. Тези пари можеше да се влеят в спорта, в зали, на коментар, че се построиха определени зали, но тези ги ползват за складова и бази. Няма ги децата, няма ги спортните училища. А това е приоритет на държавата. Според мен държавата трябва да влезе много остро, за да може да не изпаднем в това положение, да нямаме деца и хора, които да тренират. Казваме, че спортът е здраве, но като че ли никой не се интересува от това, в тази сграда, където се приемат съответните закони.
И освен това, доколкото аз знам от психиатри и специалисти, спортът прави хората по-щастливи. Именно, дава ти по-жизнен стандарт, да живееш по-добре, да мирогледът ти е по-различен като спортуваш, но в тази сграда, искам да кажа, че 30 години вече никой не си мръдна пръста да се направи закони за спорта, закони за спонсорството, закони за дарения, за театри, за кина. Това на Запад го има. Всеки, който иска да даде нещо за спорта, да, за театри, за кината, може да го даде, да му се намали част от данъците. А в България, дето се казва, крадем, виждаме как се краде и то. Ама не ви ли прави впечатление, господин Кьосев, че по време на предизборни дебати, срещи с кандидати, диспути, които редовно се правят, въпросът за спорта отсъства, както отсъства и въпросът за културното развитие на нацията. Това за мен е нещо, което е много неприятно и не знам защо и така нашите колеги акцентират само на други неща, а не на бъдещето. Еми, сами виждаме, в момента вече трети избори не може да се направи парламент. Трети избори всеки си говори каквото си иска, всеки се закамва, всеки ще направи. Всеки... Най-лошото е, че хората вече не вярват. И хората не вярват на никой вече. Вече даже дори да си честен, да си откровен, да искаш да кажеш нещо разумно, и това не ти вярват. Аз смятам, че тези, както нашата партия не е такава изявена партия, ние сме хора, които искаме да се промени нещо и заедно с Георги Георгиев. Ама те промените тръгват от малките формации, но да, нас не ни допускат. Виждаме какво е положението. Ние сме искрени и честни и говориме по-близко до народа, отколкото с тези гръмки фрази, милиони от тук, милиони от татък, чужбина, Европа. Не, на човек иска да се нахрани, да му се даде нещо. Вие хорите да е в малките населени места и да, виждате. Именно, да, именно. Това са проблемите на хората. Над малкия човек, който стои вкъщи, иска да се нахрани. Не иска големи неща. Иска да е спокоен, да си изкара старините. Да има лекарства. Лекарства да има. Цените страшни. Дига се, тук си изпусна абсолютно всичко. Аз ви казвам, ето днеска ми пристига фактура, месец не работа, 4000 лева ток за един малък ресторант. Ама дигнал се 350%. Ама какво е това? Как да работиш? Как да си храниш семейство, децата? Никой не те... Не ги интересува. Пандемия било. Банки. Държава. Ние гледаме на Запад как стоят нещата. Ама там държавата стои зад гърба. Ето ти 1500 евра. Ето ти 1300 евра. Един месец да бъдат затворени. Няма да има... Но да се храни семейство. Ние нищо, ние сме половинчата работа. 60 на 40, 30 на 20. Защо не можем да я управляваме тази криза? Ми защото тази криза вече един път мина. Да. Тоест вече, знаеме вече какво. Ми защо тези, които не управляват, изимат решения важни, не знаеха, че ще има втора вълна, ще има трета вълна. А ние само статистика водиме. Казваме, че след 3 месеца ще има такъв грип. След 6 месеца ще има такъв грип. Е, как знаят? Откъде го научават? Значи някой дирижира всичко това нещо. Тези пари, които се взимат, и тия лекари, и те изнемогват. Ковида удари в съзнанието, промени се мисленето на хората, страхът е голям. Нови рекорди черни поставяме, да не ги споменаваме. Не искам, аз и сутрин не смея да гледам телевизия, но искам да чуя поне една сутрин да кажа, че един човек умрял от естествена смърт. Вие да сте чули някога сутрите да кажете, толкова са от COVID и толкова от естествена смърт. Нали знаете, че има един анекдот, че сега в България най-лесно се учи медицина, защото има само една болест. Именно. Е това, и това обезвери хората. Аз имам приятели много, да. И най-близките ми приятели изкараха много тежи COVID. Да. Но... Вече заболяването го има. Това, аз да. Имах съмнение, но... дали мерките, които вземаме за предпазване на хората и дали и хората не се съобразяват, може би има и вече и такава причина, която ние не знаем каква е. Ма не знае, защото всеки един излиза различен доктор. Мисля, че тия учат всички, са учили от различни учебници. Всеки ти дава неговата теория. Други, зелени сертификати, сини сертификати. Сега ще махнем и жълтото на светофара.
Как да го направя? Нали, това се... Ние ще подготвим специален репортаж за жълтото, да, защото това е много важен момент. Еми, много също, важен да, момент, да. Виждате. Зелени сертификати. Ми човек, хората, те се побъркаха. Добре, тъй като минахме на зелена вълна, зелената сделка. Коментират ли хората, като хорите да, в вашите избирателни райони, за зелената сделка? Знаят ли за какво става въпрос? Мисля, че въобще не знаят. Тази зелена сделка, т.е. да се затворят електроцентралите, да се мине на тецовете. Да. Те хората в провинцията, майка ми и тези хорица, както те ги интересува да му е топло. Да му е топло, не го интересува зелена и синя сделка. Това е... Хората ще си цепат дърва и не може да го спасиме, защото студа и глада е по-силен от тока, да, в един момент. То няма и много дърва. Ето сега, тази криза според мен е нарочно направена и се дирижира отвън. Значи, толкова много народни представители, толкова много партии се народиха, толкова много хора, които искат да вземат тази власт там. Мисля, че и сега пак няма да успеят. Пак няма да се направи едно сериозно правителство. Защото, виждаме, хората са обезверени, няма да гласуват, ще гласуват много малко хора. Страх ги е да излезе, страх ги е от пандемия, страх ги е, дори и да гласуват ги е страх. Две в едно също е, за мен е малко объркващо. Е страх да гласуват, тези пък, които искат да ни управляват, ги е страх да се срещнат с обикновените хора. Абсолютно, абсолютно точно така. Да. И пак казвам, че ние, малките партии, които представляваме, са по-истински в душата и по-чисто говорят към народа, отколкото днес се покаже един, утре друг. Не може да хванеш кои са водачи, кои искат да бъдат водачи, кои искат да те промени. Едно и също говорят абсолютно всичките. Да. Въпросът е кой е по-убедителен и кой по-малко е кръднал. Добре, защо трябва да гласуват за вас? Защото това, което го дискутирахме, защото ние говориме честно, говориме откровенно, открито и спокойно може хората да се срещнат с нас. Нас не ни е страх, ни от... Пречи ли ви ковида за срещите? Не, не. Просто ние си имаме тестове. Пречи ни сертификата, зеления сертификат. Това ни пречи, защото... Позицията ви каква е за него? Еми, мисля, че не сме много съгласни с тази процедура и по този начин да бъдем манипулирани, защото на едно место може да влезеш, на друго место не можеш да влезеш. И там е проблема. Затова хората, като искат да гласуват, ние сме открити с бюлетина номер 22, БНО, както казва нашия водач Георги Георгиев, казва параграф 22. Само ние можем да постигнем това и да вникнем и да направим така, че да ни чуят народа. Благодаря ви. Благодаря ви за гостуването, господин Кьосев. Купуването и продаването на гласове е престъпление.